Ивайло Антов от Велико Търново има в колекцията си близо 100 трабанта. С годините хобито му постепенно се превръща в начин на живот и вече няма ден, в който да не покара или ремонтира някой от автомобилите. Наскоро кандидатствал и за книгата на рекордите на Гинес, като собственик на най-много трабанти в света. Първият трабант съм си го купил от 90-та година, значи близо 30 години вече. Носи ми удовлетворение, те и кеф, като пътуваш из, нали, из България, да те спират хора, да се снимат с тебе, да махат по магистралата. Нали. Собственици на трабанти и привърженици на легендарното возило гостуват в Трявна за четвърти път. На фестивала тази година показаха пред публика над 70 автомобила. Смятам, че това е една история, която трябва да се съхрани във времето. Мотивацията е това, че виждаш нещо, което си направил със собственици ръце, и най-важното нещо е да създаваш усмивки в хората. Собствениците на ретровозилата се радват, че отново могат да се събират и да показват трабантите си и се надяват държавата да предприеме действия, с които да освободи ретроавтомобилите от данък, каквато е практиката в други европейски държави.